нека те заведе. Аз ли? Аз съм ти познат местен перничко от Трум. Да, бе. Много съм познат, Отил- някак съм те видял. Шукар си тингалото от Совен следне. Киборе? Не, при никото ме закара. Киборе брешен го само. 27. Осман. 27. Добре, Османе. Ти си Осман, ясно, туршин си. Хора хайли са. Не разбирам. Как си турчин, като не разбираш турски са? Бе, не съм турчин, циганен съм. Бе. Нали каза, Добре, де, нали каза преди малко турското ти име Осман. имаш турско име, Осман, нали? Само това знам. Знаеш ли, турското име си го знаеш? Да, Осман. да. Циганското е Янко. Иван. Ванко, Ванко, а българското Иван. Ванко е нове, то Ванко, къде як. клипите. Ево, ти правим, брат. Ще ти направим клип, ще ти покажем. Имаме, слушай сега, имаме Секретен канал. секретен канал и едно момче, той е тираджия, казва се Адем. Той по принцип мрази расовата дискриминация. И понеже не вярваше, че има турски цигани, които са българи, сега ще му... Ти сега какъв си по националност? Цигани. Добре, де, Ромсо. пак Ромсо. Къде живееш? В Росен. В коя държава живееш? В България къде? България, бе, колко си просто. Бургас. Бургас, добре, Бургас. Това е държава Бургас ти. Както така да вика, живее в Разград. От друга държава. Османе. Турски на... Закараш? Ще закарам, ама искам да ти видим личната карта, дали пише Осман на нея. Не. Какво пише? Български филм. Българска. А турска лична карта имаш? Трите имена турските как са ти? Истинските. Не знам. Турските трите имам. Я виж там лича. Марков Иван. Не, Иван. Осман Иван. Осман Иван. Ванко едно. Ванко едно от Бургас, от село Роса. Кой набор си? 9-2. 9-2. Добре. Какво че работиш тук? По какъв случай идваш тук? Да не вземеш болка да купиш. Може. Виж как го разкрих! Османе. Османе, да не болясваш някоя циганка. Османе. Айде, дай да ми закараш. Айде, ама бъркни от другия джоб малко, че с тия 3,80 няма стигнем далече. Нямам други.